Добро утро! Днес е втория ден на Open Fest за 2016 година. Откриваме с лекцията на Милен. Той е собственик на компанията, разработваща BGERP. Ако не знаете какво е BGERP, това е система за документооборот, отпуски, заплати и в общи линии да си управлявате бизнеса. Днес той ще ни разкаже за новостите. По пресни спомени, преди два дена пуснаха нова версия. Може да са били и три. Малко ми се размива дните. Аплодисменти за Милен и за неговата лекция. Благодаря. Благодаря. Радвам се, че в този неделен ден, ден на избори, така има заинтересовани хора, които желаят да научат повече за софтуера, който ние разработваме близо 5 години. Очевидно, че се интересувате от тези проблеми, щом сте дошли тук, и тези, които ни гледат онлайн също. Затова директно преминавам на темата. Как да изпреварим конкуренцията с BGERP? Първо да ви се представя. Казвам се Милен Георгиев. Имам така дълъг опит в бизнеса. 26 години. Тук на снимката е един от заводите, които съм участвал в проектирането и в построяването им. А в дясната снимка това са едни от първите ми сблъсъци така с програмирането. Мисля, че беше 86-та година. Това е правец 8А. А на екрана е асемблер за 8-битов компютър. Първо ще се опитам да отговоря на въпроса защо е необходима интегрирана система за управление на бизнеса. Всъщност, въобще, защо е необходима някаква софтуерна система? Аз се спомням времето, когато никакви системи не бяха необходими за управление на един бизнес. Достатъчно беше да имаш желание и можеш да започнеш. Разбира се, добре, ако имаш някой гараж или нещо подходящо, което да можеш да използваш като ресурс. С течение на времето, първо започнаха да се внедряват системи, които бяха базирани на DOS и можеха да водят складово стопанство, счетоводство, по-късно и други неща бяха добавени към тях. След това преминаха на Windows. След това започнаха някъде към 2000-та година, в това число и ние, с веб-базираните системи. Първоначално готови системи, които да отговарят за веб-базирана поща или някаква вътрешна комуникация. По-късно те еволюираха, много фирми започнаха собствени разработки, започнаха да разработват специфични за техни бизнес нужди системи, както веб-базирани, така и обикновени. И с течение на времето тези системи се наложиха и вече е почти невъзможно да направиш някакъв средно голям бизнес без да използваш софтуер, който да управлява различни части от бизнеса, който правиш. Какво обаче се допуска като грешка? Ще се опитам да ви покажа това, което съм видял в различни фирми, с които съм имал контакти. По принцип, менеджерите в една фирма трябва да знаят много неща, да имат пълна информация, какво става във фирмата, в склада, в производството, в човешките ресурси, какво става с контрагентите, кои ни дължат, на кого ни дължим някакви финансови средства, какви са активите и пасивите на фирмата. Въобще много неща трябва да знаят менеджерите и все повече нарастват. Така става, че бизнесът го налага, изключително богата информация е необходима да се поддържа за управлението на една фирма. В същото време, много от собствениците и управителите на фирми смятат, че с
подаването на месечните фактури към счетоводителя, който обслужва фирмата, всичко се изчерпва. Разбира се, счетоводителят подготвя данъчни справки, задължения по ДДС, други годишни приключвания, но това не изчерпва необходимостта от информация, която те трябва да ползват. Аз съм бил свидетел на поне две фирми, които са фалирали заради това, че недооценяват информацията, която трябва оперативно да имат. В едната имаше двама партньори, които бяха много добре, произвеждаха определен вид изделия. В един момент се оказа, че те не знаят, всъщност счетоводството им е перфектно, обаче парите ги няма, които по принцип трябва да ги има в касата. И те не знаят къде са отишли, единият ли ги е взел или другият ги е взел. Тоест, това е факт, аз съм го виждал. Затова тази грешка не бива да се допуска, трябва всяка една фирма, управата и да знае в детайли и да може да проследи какво е ставало за периодът, в който се интересува, се отчита дейността. Втората грешка, която се прави, е, че за всяко нещо си има приложение. Всяко нещо може да се обхване с някакъв application. Така, доста често се използва Excel за най-различни отчетности, като пари, склад и така нататък. Gmail се използва или други веб-базирани почти за имейл комуникация. Сега напоследък станаха модерни онлайн програмите за фактуриране. Нали, те са така един добър подход, но те също са отделен софтуер. My Documents и така нататък. Файловата система на един компютър се използва за документооборот. Това е, което съм наблюдавал в различни фирми. Този подход в началото няма проблеми с него. В началото всичко е окей. Малко такива системи, малко операции, но когато нарасне броя на операциите, нещата стават много по-трудни. Заповядайте. Всъщност, така интересно ми е, колко от присъстващите имат някакъв опит с управлението на фирма. Моля да вдигнат ръце тези, които така значително количество, благодаря, значи това е аудиторията, за която съм подготвил тази лекция. Така, за новодошлите, говорим за защо са необходими интегрирани системи за управление на бизнеса, на една фирма, защо е необходима интегрирана система. И стигнахме до това, че менеджерите правят понякога грешки, като неглижират информационната система на фирмата или пък използват прекалено много различни системи, които с течение на времето стават трудни за работа. Защо стават трудни за работа подобни системи? Ето какво става, когато станат много системи след дълга употреба. Става много трудни взаимовръзки, трудни за синхронизиране системи, защото те стават с различни, така на софтуерна терминология да използвам, primary keys, ключове за синхронизиране на данните. Различен жизнен цикъл, едната система има нова версия, променя се нещо и се чупи синхронизацията с другата. Поддръжката става скъпа, комуникация с много доставчици. Това е проблем, който когато системите в една фирма, IT системите станат много, става трудно за управление. Това е също опит, който аз лично съм изпитал. Ние сме имали такъв случай с много системи, много трудно за синхронизиране. Така, и сега преминавам на основната тема. Какво е BGRP? Това продукта,
който ние разработваме. Това е една система, която интегрира в себе си много функции. Искам да направя едно пояснение, че тя ги интегрира не като отделни. Тя ги интегрира не като отделни програми, както са интегрирани програмите в един офис пакет, а тя всъщност представлява една програма с интегрирани много функции в нея. Всъщност това не са отделни програми, въпреки че е изградена на модулен принцип, модулите са в много близко взаимодействие един с друг. Работят с една база данни и много често си обменят вътрешни съобщения, които те си комуникират помежду си с тях. Тя включва много неща, като първо вграден документооборот, имейл комуникация, т.е. има много мощна имейл система за комуникация с партньори. Разбира се, покупки, продажби, производство, други такива бизнес процеси, складово стопанство, отчети за менеджерите, връзки с много IP устройства, телефонна централа Астериск, камери и така нататък. По-нататък ще ги разгледам по-подробно. Историята й почва преди 13 години, когато направихме първата версия на BGRP. Това е екран от нейната първа версия. През 2011 година започнахме проекта от начало, като имам предвид като код, започнахме да го пишем от начало, като използвахме знанията, които сме натрупали по време на нейната първа версия. Този път решихме да направим BGRP open source и целият код на системата е достъпна в GitHub репозиторито, което накрая ще го получите. Всъщност, тези презентации ще бъдат публикувани, предполагам, на сайта на OpenFest и вие можете, без да четете дребните букви сега, да след това, което ви представлява интерес, да ги разгледате подробно. Предимства, иновативен документооборот, за него ще стане дума след малко. Това е едно ключово предимство на BGRP пред други подобни системи. Другите предимства са адаптивен web интерфейс или с думата responsive напоследък се използва за този вид интерфейси, които са удобни както за телефони, таблети, така и за големи устройства, като лаптопи и компютри. Класически системен стек, Linux, PHP, Apache, MySQL, като трябва да обърна внимание, че имаме инсталатори за Windows и системата наистина работи под Windows, но това не е нещо, което сме тествали и го препоръчваме за нормална употреба. 100% продукта е създаден в България и отразява необходимостите на българският бизнес. Всъщност, напоследък не само на българският, имаме клиенти в Гърция и в Румъния. И е свободен софтуер, разбира се, затова сме тук. С лиценз GPL версия 3 всеки може да свали кода, да го промени и да го разпространява и да го използва както желае. Малко статистика, 450 000 реда код, около 30 000 комита. Доста човеко-часове са вложени в проекта. Има имплементации около 20 и няколко от нашата фирма и има, ние знаем за няколко, но така като гледаме по логовете на документацията са, може би, няколко пъти по 20, в които фирми сами са се опитали да използват BGRP, без да ни се обадят. Някой ни се обажда, де всъщност. Но не знам, нали, каква е степента на използване, колко са успешни тези имплементации. Имаме и 600 страници с документация,
която проблемът ни е, че системата се развива и документацията върви леко назад с системата, но все пак имаме така, мога да кажа, че около 80% от нея е валидна. В системата в основата стоят потребителите, които могат да правят някакви действия с нея. Те са добре разделени в различни йерархии, екипи, имат роли, които им дават достъп само до точно определени части от системата. В системата имаме това, което преди малко ви казах, ключово предимство. BGRP представя всички документи като коментарите в един интернет форум. Всички сте виждали интернет форум, коментирали сте. В BGRP дъските във форума са отделни папки. Тези папки може да са свързани с контрагенти, с системи, с имейл акаунти, с различни вътрешни структури. Във всяка папка има множество теми. Във всяка тема има нишка от документи. Всъщност една тема е един бизнес процес. Примерно покупка, продажба, сигнал за несъответствие. Тикет системи всички сте виждали. Нали, подава се сигнал за несъответствие и надолу следват неговите решения. В тези документи се включват всички необходими документи. Могат да бъдат фактури, резолюции, коментари, входящи и изходящи имейли, задачи, напомнения. Практически всичките над 80 документа, които сме имплементирали, могат да бъдат в нишките на нишките, които се съдържат в папките на системата. Визитник, дори само тази част някоя фирма да използва от системата, това е пак някакво предимство. Визитникът представлява пълна информация за контрагентите на фирмата. Било то лица, фирми. Във визитника се съхраняват данни, за банкови сметки, обекти, локации, разбира се, всички комуникационни данни. Телефоните се валидират, проверяват се дали са верни, като, поне като цифри. Търсенето е удобно, по много параметъра може да се търси във визитника. Всички контакти могат да се групират в групи, които са нещо като таговите и могат да имат иерархична структура. Това е визитника. Разбира се, друго необходим базов компонент, това е календара. В календара са всички задачи, напомнения, празници, рождени дни, именни дни. Всичките. За всеки потребител се показва отделен календар, като те могат да виждат и да се споделят събитията. В календара има изгледи за ден, месец, седмица, година. Това е за месец изгледа. Задачите, това е много важна част и се използва също от клиентите ни доста често. С този документ се поставят задачи на различни хора, в това число и всеки може сам на себе си да запише задача. В задачата има прогрес, с който се отчита докъде е стигнало изпълнението на задачата, може да се отчита колко време е отработено по дадена задача. Задачите в един проект имат изглед като долния диаграма на Гант и се получават различни нотификации при различни състояния на задачите. Една особеност на тази система е, че могат да се направят свързани задачи, т.е. една задача да започне след определено
време от началото на друга задача или определен прогрес, примерно, когато дадена задача е на 20%, тогава да започне следващата задача. Тоест, те могат да са свързани в някакви дървовидни структури. Имейл подсистема, както преди малко казах, имейлите са така първокласни граждани на нашата система. Всеки документ може да се изпрати като имейл. Получават се имейли в системата, автоматично се ротират според различни критерии. Първоначално необходимо потребителите да преместят имейлите в различни папки, например на контрагента, и след това системата започва автоматично да ги ротира, така че с минимални усилия цялата система е подредена. Разбира се, когато се прави отговор на изпратен наш имейл, той отговорът попада в нишката, откъдето е изпратен имейла. Има проследявания на получаванията, връщанията. Има, разбира се, една нова характеристика – превенция на измамите. Напоследък зачестиха такива измами, може да видите и в вестниците, в които хакери, предимно от страни с лошо законодателство, правят измами тип фишинг или други с имейлите. Ние имаме система за противодействие на тези измами вградена. Има и още редица неща, които не мога да изборя тук. Автоматични поздрави и подписи, изпращане на групови имейли и така нататък. Показване на различни файлови формати директно в системата, без да е необходимо да ги отваряте в отделна програма. Примерно това е AutoCAD файл, който се отваря директно в системата. Може да го разгледате, разбира се, не може да го редактирате, но може да видите какво представлява. Над 200 файлови формата, в това число всички така известни документни формати, мултимедийни, графични формати, можете директно да ги разглеждате в BGRP. Вътрешна комуникация, много удобна вътрешна комуникация, просто забравете за имейлите като вътрешна комуникация, те са за външна комуникация. В системата се комуникира по подобие на, както е в социалните мрежи. Пишеш нещо и го споделяш на който искаш да го види, като той вижда и всичко предходно по дадената тема. Много по-удобно, отколкото с изпращането на имейли, с копия до еди колко си служители, които да ги върнат обратно и така нататък. Споделянето става по различни начини, един от които е подобие на социалните мрежи. Ед ника на потребителя и тогава коментарът се споделя с него. Така. Каталог на артикулите, разбира се, всяка подобна система трябва да поддържа каталог на продуктите, които произвеждаме, които купуваме, които продаваме. И в BGRP се поддържа такъв каталог с богата информация. Много възможно е всеки потребител да дефинира сам полетата, параметрите, които даден продукт може да има. Счетоводната информация за продукта е в същия документ, който отговаря за продукта. Неограничено количество файлове могат да се прикрепят към дадения продукт и така нататък. Възможно е разширяването на продуктите чрез PHP код, т.е. на няколко места сме оставили възможност за много лесно допълване на системата и едно от тези места са продуктите. По този начин може да се получат специализирани продукти, например продукт организиране на събитие или продукт транспортна услуга, която да има собствени параметри, които директно, динамично нещо да правят в системата, да заделят някакви ресурси, да изчисляват цени, калкулации и така нататък. В системата има възможност за дефиниране на множество ценови политики, как да оферираме продуктите,
как да правим отстъпки за клиенти и така нататък. Няма да се спирам в подробности. Процесите на закупуване са добре организирани. Договор, различни форми на плащане, авансови, отложени. Разбира се, информация за чакащите за нещо, договори за плащане, за доставка и така нататък. Планиране на транспорта, малко по-късно ще го покажа, и планиране на покупките. Към момента имаме само няколко инструмента, които помагат планирането на покупките, но в бъдеще ще ги разширим. Складирането и транспортът, възможно е да се организират курсове, които да включват в себе си дадени доставки, така че да се знае в склада какво ще се прави в дадения ден. Какви камиони ще се тварят, какви камиони ще се разтварват. Продажби, аналогично на покупките, пълна проследяемост, възможност за бързи продажби с един документ или за много подробни, с множество доставки по една и съща продажба, множество плащания. Много видове отчети имаме също за продажбите. Производство. Това е едно от така нещата, по които работим и доста напреднахме в последната година. Производството вече може да бъде не само по рецепти, може да бъде и с реално отчитане на вложените и получените неща, получените продукти. Правим отчитане на материалите, вложените услуги, направеният отпадък, сериен номер поддържаме на производствената единица, поддръжка на системи. Всяка фирма по-голяма се нуждае от някакви системи да поддържа. Много фирми имат системи за управление на качеството. В BGRP има подобна функционалност. Могат да се подават сигнали и да се проследява тяхното развитие. Отчети за мениджъри. Какви? Това е крайната информация за мениджърите. Какви неща, от какви неща печелим, от какви неща губим, кои са ни важните клиенти, кои не са ни важните клиенти. Има около 30 вградени отчета към момента, но е възможно да се правят специализирани отчети. Това е също едно място, което е оставен интерфейс, лесен за допълване. Т.е. системата може да се допълва с различни отчети, без да е необходимо някакви промени в нейния код да се правят. Има модул за точка на продажба, за магазин, в който бързо могат да се правят продажби. Касови бележки, има интеграция с касови апарати, един вид на фирма Tremol, но напълно е възможно да се направи връзка и с други касови апарати. Удобен е за работа с тъчскрин дисплей. Кол-център и връзка с Asterisk. Не знам, знаете ли какво е Asterisk? Да, това е система, телефонна централа, само че софтуерна телефонна централа. Всеки един компютър може да го направите да бъде телефонна централа. Разбира се, необходим е още малко хардуер, но този софтуер може да подава сигнали в BGRP. По този начин, в момента, когато примерно някой ви звъни на офисния телефон, долу в дясно, както виждате, този малкия черен поп-ъп, в него се показва информация за това кой ви търси. Ако има информация за фирмата, директно ви се предлага да отворите папката и да видите в рамките на няколко секунди, още преди да сте казали ало или добър ден, да видите кой ви търси и за какво може да ви търси. Записват се неприетите повиквания. Има възможност, но ние не сме реализирали, за записи на самите разговори. Това вече е от страна на самата телефонна централа.
Отчитане на разходи. Това е също нещо ново, което допълнихме системата наскоро, с възможност за отчитане на много детайлни разходи. Всеки един документ от системата може да бъде обект за отчитане на разходи и към него да се записват различни разходи, които да се разпределят, ако документа, примерно, заскладява някакви продукти в склада, могат да се разпределят пропорционално на тяхната цена, стойност, количество. Счетоводен журнал. В системата има двойно, т.е. двустранно счетоводство. Всяка една стопанска операция генерира записи в този журнал. Това обаче не е счетоводна програма. Нашата система не е счетоводна програма. За фискалното счетоводство е необходимо да имате счетоводител с предпочитана от него програма или външен счетоводител, който той си работи с негов софтуер. А това, което правим ние, да експортираме документите от тази система към счетоводната програма на счетоводителя. Тази програма, нали, ако се използва за счетоводство, е много по-сложна и по-неудобна. В BGRP е много трудно да се правят някакви промени, корекции, докато в счетоводните програми, т.е. в счетоводните програми по-лесно да се правят записите, които отговарят на това, което смята счетоводителя, докато в BGRP реално записите се правят от системата без намеса на счетоводител. Разбира се, има много справки по счетоводния журнал. Управление на човешките ресурси. В системата може да се дефинира организационната структура. Могат да се направят графици за работното време на хората, които работят във фирмата. Могат да им се създават трудови договори, те да си пускат отпуски, болнични, командировки. По този начин във всеки един момент, особено в фирми с повече персонал, може да се знае кой къде е или кога ще излиза в отпуска. Все още работим върху отчетите и ведомостта за заплати, т.е. системата автоматично да генерира ведомостта за заплати. Разбира се, имаме нещо направено в тази посока, но все още не е довършено. Системата може да взема данни от продажбите, от производството и да формира на тези признаци заплатите на хората, които са допринесли за резултата на фирмата. Достъп от партньори. Това е една функция, която отдавна имаме, но напоследък така я променихме, за да стане по-удобна. Има възможност да се направят специален вид потребители, които са външни за фирмата, но са партньори, нейни партньори. Те могат да се логват в системата и да правят определени документи, които им се разреши. Документите, до които имат достъп. Така. Връзка с IP устройства. Тук ще спомена връзка с IP камери. Може да записва видеострима от IP камери. Управление на контролери. Може да следи за температура, влажност, налягания. Да прави графици на потреблението на електроенергия, проследяване на RFID, тагове, нали, за контрол на достъпа основно сме използвали. Имаме също и модул за проследяване на GPS тракери. Така, търсенето е много важна черта. Напоследък правихме тестове с търсене, което се оправя с 7 милиона документа. Първите резултати излизат след секунда. Разпращане на циркулярни писма, възможност за персонализирани писма, да се изпращат до групи от потребители, групи от контрагенти. Също с много допълнителни възможности, верификация на имейлите, ако е бюлетин, възможност за отписване от бюлетина, изпращане по разписание, примерно от еди колко си до еди колко си часа да се разпращат писмата и други такива функции. Разпечатване на етикети, това е когато етикираме някакви продукти,
може да разпечатва етикети с последим баркод, с сериен баркод. Администрирането е така сравнително лесно. Всички действия по администрирането могат да се правят през веб-базираният интерфейс, инсталиране на нови пакети, регистриране на нови потребители. Възможно е системата да се разширява и с съвсем други функции. Един пример направихме за около 2-3 седмици trans.bit. Това е система за онлайн офериране на транспорт. Нещо като борса за транспорт. Към момента има, може би, към 7-8 хиляди търга проведени онлайн, в които участват много фирми, над 200 спедиторски фирми участват в тази система. Тя е базирана на BGRP. Просто основата е на BGRP. Един пакет има само за офериране на транспорт, който изпълнява тези функции. Защо трябва да се използва системата от ден 0 в една фирма? Защото в началото всичко е много по-лесно. Когато една фирма има вече имплементирани няколко системи, преминаването към BGRP е много по-трудно и сложно. Има много неща да се импортират и по-трудно обучението на потребителите, защото те вече имат някакви изградени навици. В стартъп компаниите BGRP се внедрява изключително лесно. Дори ние също имаме такива нови фирми, където внедряването им става от ден 0 много бързо и потребителите започват да работят без никакви проблеми. Удобство за бизнес. Цената е, както разбрахте, много ниска. Единствено зависи от услугите, които ползвате от външни консултанти. Защо да не си позволите лукса да използвате системата в самото начало? Там няма никакви разходи. По-малко консултации, по-малко разходи. Ще знаете кой, кога, къде, какво прави в системата. Имаме такива клиенти, на които потребителите им казват, че се пристрастяват към BGRP и започват да я използват както Facebook. Много е важно, че системата дава една прозрачност и това е много важно за компаниите, които са в началото на своето развитие. Тя е доказателство за разчетите между партньорите на системата, евентуално външни инвеститори. Фирмената история е много важно нещо. Моят опит показва, че една фирма, която има документирана история, струва много повече от тази, която няма такава история. Как става едно внедряване? Сега съвсем накратко ще го представя, въпреки че процесът може да бъде сравнително по-дълъг и по-сложен. Първо трябва да се подготвим, да тренираме, след това да започнем да работим с системата и да продължим да работим с нея. Не е нещо сложно, но в зависимост от фирмата трябва да се отдели между 1 и 8 седмици, примерно, за започване на работа с системата. Ако фирмата е стартъп, малка фирма, тогава една седмица е достатъчно за базовите неща да се внедрят и да започне оттам насетне да се надгражда. При по-голяма фирма, разбира се, е необходимо по-голямо обучение, по-големи тренировки, импортиране на данни. Подготовката е много важно нещо. Трябва да се намери човека, който ще отговаря за целият този процес. Трябва да се реши къде ще се хоства системата, на собствен сървър или в хостинг компания. И опционално да се избере външен консултант, който да помогне целият процес. На сайта ни има раздел, където може да видите някои от фирмите, които предлагат такива услуги, като разделът е отворен и за нови партньори. Тренировката означава да инсталираме една тестова система. На тестовата система да направим персонализиране първо, нали, бланки, лога, имейли, данни фирменни,
да импортираме контрагентите и продуктите на фирмата. Тогава е важно да направим едно копие на тези данни и след това да направим тестово разиграване на всички важни бизнес процеси, които има в нашата фирма. Като предварително сме запазили копия на чистите данни преди тренировката. След това започваме с реалната инсталация. Трябва да се инсталира BGRP е уеб-базирана система. Тя, за да работи добре, трябва да работи на собствен домейн или под домейн, на, така на IP или на localhost. Не е правилният начин за работа. Трябва да се зареди базата от преди тестовете и да се импортират началните салда, ако е стара фирмата. И работата с фирмата, работата с системата, отразяване на всички стопански операции ежедневно и търсене на възможности за включване в работа на допълнителни модули. Функционалността на BGRP към момента е много голяма и нали, това, за което говоря, е само включването на базовата функционалност. Оттам насетне много неща могат да се включват в движение. Има неща, над които работим, сериозни, по-лесно научаване на работа с системата, електронен магазин, интеграции с други електронни магазини, документация на PHP, Application Program интерфейса, добавяне на HTTP API, са нещата, над които работим, разбира се и над много нови функционалности. Необходима ни е помощ за подобряване на потребителското преживяване, за откриване на бъгове, за популяризиране на проекта и за интеграцията с други системи. Това е. Благодаря. Имате ли въпроси? Някакви въпроси? Здравей. Така, моят въпрос е: какъв е твоя съвет и срещали ли сте този проблем, когато внедрявате в нова фирма, която вече има дейност, стереотипна работа? Да. Хората, които почват да ползват онлайн BGRP, просто да нямат този навик да я ползват и не винаги да се сещат, да въведат актуалната информация, което съответно изкривява цялата идея. Да, разбира се, това е проблем, но този проблем е валиден за всяка една система. В случая доброто нещо е, че в този вид система менеджерите на самата фирма имат пълен достъп и могат да видят всеки един какво е правил. Тоест, може да се упражни контрол, по-добър контрол. Иначе проблемът е валиден при всички IT системи, когато някой не си върши работата както се очаква от него, да не работи и резултата да не е валиден, който се извежда от системата. Други въпроси? Да, привет. Може ли да кажеш няколко думи за практики за сигурност в разработката на BGRP? Да. Сигурност. Първо, всъщност, нали, няколко неща са. Тестове правим за познати начини за пробиване на системата. Взели сме мерки за защита на паролите в системата. Използваме, системата работи с криптирана връзка по HTTPS с сертификати. Разбира се, може да работи и без, но не е препоръчително. Взели сме и други мерки, такива чисто технически, които сега не мога да обясня в детайли, но сме взели мерки за защита на данните от външно проникване. Например, има една такава мярка, която създава проблеми с някои наши потребители. Ако системата засече двама потребителя с един и същи акаунт от две различни места да работят, тя ги блокира и рапортува на администратора. От този сорт сме предвидели различни мерки.
Други въпроси? Аз имам два въпроса. Един е, може ли с един склад да се работи от няколко фирми? Не, мултифирменост нямаме към момента. В системата има следната възможност. Възможно е да имате много системи и във всяка система, понеже нали, цената за придобиване е нула, може да имате много BGRP инсталиране, на един сървър споделено могат да бъдат инсталирани няколко системи. Това, което към момента имаме, е обмяна на нотификациите между системите. В момента работим за синхронизиране на артикули и на контрагенти. Това е за първо ниво на мултифирменост. Имаме заявка от друг клиент, който иска вътре в самата система, чисто за данъчни цели, да може да работи от един склад, да изписва с различни фирми, но това е по-далечно на перспектива. Първата перспектива е да направим синхронизиране на номенклатурите в две системи. И процесите или само номенклатурите? Ако се изпише от едната фирма, ще се актуализира ли в профила на другата? Не, няма. Добре. Към момента. Имате ли възможност за слагане на някакви параметри към, да речем, един търговец да направи определен оборот, ако не го направи, това да си да направи някакъв сигнал към менеджерите? Не, но много всъщност, може би имаме, да, имаме. Лимити по, можем да дефинираме някакви лимити по счетоводните сметки, там, понеже има такава сметка, месечният оборот на дадения, на даден контрагент, можем да зададем лимит, примерно когато е над или под определено число, да сигнализира, да направи нотификация на няколко. То е само в стойност на парична стойност, а може стойност, ли да бъде, да, и на артикул, да речем? Артикул, имаме ли сметка, която, да, имаме и такава сметка, на, само че на конкретен артикул. Да, добре, окей. Благодарим на Милен за представянето. Ако някой има други въпроси, за съжаление, отвънка да си поговори с него наспокойно, защото ни свърши времето. Благодаря. Имаме 15 минути почивка, заповядайте пак.